председател на Общото събрание на ООН избяга в чужбина. И ние сме дали нещо на света, нали? Тези момчета са като Янус. Имат по две лица. Досъщ като последователите на Лао Цзъ са приели будистката традиция с нейните ин и ян. Те са слуги на много господари и са добре при всяка власт. Сега да видим другото лице на антикомуниста Сашко Йорданов. От спомените на покойния член на Политбюро, другаря Огнян Дойнов, узнаваме, че през 90-те години на миналия век маса антикомунисти пътували до Виена, за да подвият коляно и преклонят главица пред главния износител зад граница на откраднатото от номенклатурата национално богатство. Сред тях, редом до имената на висши комунисти, мутри и други мафиоти, личат опозиционните ликове на бележитите дейци на демокрацията, като Димитър Луджев, Касимир Стойчев, Асен Мичковски, Нери Тързиева, Кевор Кевърхян, доктор Константин Тренчев. От книгата с спомените на алчо-червения фашистски архибандит Огнян от Гарабов научаваме, цитирам: «При всички тези посещения ме дразнеше особено едно обстоятелство», казва вдовицата Елена Дойнова. Пред нас някои посетители се представяха като хора с широк кръгозор и либерални възгледи, а същевременно, чувствах го, не искаха в България да се знае за това тяхно посещание. Александър Йорданов посещава семейство Дойнови във Виена през 1996 година, малко преди да отиде посланник във Варшава. Вечерята преминава кротко в спокоен разговор. Гостът разказва за събитията в България и за собствения си принос в тях. Дойнов задава кратки въпроси. Стига се до невралгичния момент, когато Елена Дойнова пита госта, не са ли негови думите срещу комунистите, които той третира като престъпници? Как може? Учудва се Александър Йорданов. Не съм казал такова нещо. Моят тъст, когато много уважаваме, комунист. В моето семейство има комунисти, които са достойни хора. Как мога да кажа такива думи? Ето го техният морал. Комунистическият, чингесарският. Не истината, не духовното, а келепират е тяхната пътеводна звезда. Представям си мишата физиономия на Сашко Дебелия, симулираш честна изненада и възмущение пред Дойнови. Сякаш виждам как лицето му се удължава, а малките хитри очички се въртат в кръг, досуш като на плъх брашно. В книгата си «Кучешки времена», революцията Менте, германският писател Илия Троянов предава разказа на университетския преподавател Лазар Георгиев, който също е членувал в Радикал-демократическата партия. Той разкрива как Елка Константинова е изпълнявала задачи и как тя и нейните помощници Михаил Неделчев и Сашко Йорданов прибирали всички чуждестранни помощи. Лазар Георгиев признава, цитирам: «И до ден днешен не мога да си обясня откъде идваха тези огромни суми, които се даваха за пътувания до САЩ, за Елка, за Михаил Неделчев, Александър Йорданов и някои други. Още през 1990 година те посещаваха семинари и политически срещи в САЩ. Скоро всички бяха обхванати от такава политическа поход. Бяха опьянени от властта. Всичко останало беше без значение. Не беше важно коя е Елка, кой е този и онзи. Престоеше да се разпределят отново най-добрите парчета от властта. Всеки искаше да заеме ключова позиция, да си организира пътувания. И хора като Елка, като Михаил Неделчев и Александър Йорданов имаха съвсем конкретни представи за това, което трябваше да установя, за моя голяма изненада. Не знаех какво е да си народен представител и още по-малко какво значи да работиш за държавна сигурност. Антикомунизъм ли? Демокрация и свобода ли? Както се казва, пердето падна. Лакомерия е финита. Game is over. Енде. Конец. Свиршит, както е на румънски. Край. Всичко е казано да влязат малумниците, наречени десен електорат. Така се връщаме към началото. Споменах, че комунистическата партия ръководеше чрез терор. Що е терор и тероризъм? Съществуват ли